Победа първо. Твой е коментар за този двубой? Благодаря. Получи се доста добър и здрав матч. Не беше естествено лесно. Добър матч за нашия отбор. Като че ли е напълно заслужена победа? Не са постигнати така. Изненада ли ви нещо с Левски в този двубой? Ами, не изненада. Добре се бяхме подготвили, гледахме видео. Всичко беше наред. Изпълнихме указанията на треньора. И както видяхте, се получи. Така, превръщали се в Левски от любимите ви отбори, тъй като четвърта поредна победа постигате срещу тях? Ние не гледаме всеки отбор, как се казва, а просто излизаме да играем нашата си игра. А може ли да задържите тази игра и в другите мачове? Иберо да играе така по-основна роля в първенството тази година? Силно се надявам, да. Кое бе най-важно за победата днес и ще се умелите ли този път да запазите формата? Знаем, така след две успешни игри понякога се случва. Полюбива ли нас нещо? Както и треньора ни казва, всичко зависи само от нас. Ние трябва да се раздаваме на 100%, което е най-важното за един отбор, според мен. И желанието за победа беше най-важното днес. Матч с Ботев, също с така сериозен заряд. Очакваме да се отнеме? Ще излеземе за победа, естествено.